9 март е паметна дата в историята на България, която показва силата и смелостта на нашия народ да спаси своите еврейски сънародници. В следващия материал ще научите как беше отбелязана тази дата в столицата по повод 62 години от спасяването на българските евреи. Преди 62 години на 9 март 1943 година се спира изпълнението на решението на кабинета на Богдан Филов за депортиране на първите групи български евреи към фашистките концлагери. Благодарение на Димитър Пешев и 42-мата народни представители от 25-то Народно събрание, на митрополит Стефан и синода на Българската православна църква, на хилядите знайни и незнайни българи, благодарение на които е спасен живота на 50-те хиляди български евреи. По традиция на този ден еврейската общност в България се прекланя пред смелостта на българите, които не са допуснали смъртта на своите сънародници евреи. Тази година на церемонията присъстваха вице-президентът на България Ангел Марин, председателят на 39-то Народно събрание Борислав Великов, Аврам Шарон, посланник на държавата Израел у нас, много депутати и български евреи, преживели мрачните събития от годините на Втората световна война.